Здравейте, уважаеми сънародници! Днес ще ви кажа какво е правил Бойко Борисов в Турция. Ходи да договаря с Ердоган по всяка вероятност, поне според хора от близкото му обкръжение, е ходил да договаря да продаде българския дял от газопровода на американска компания. Понеже се чудят какво бил правил, ходил да води преговори за подписания договор с Боташ или нещо друго. Не. Този обикновен депутат, това грохтящо и кричащо по цял ден в парламента, заедно с другото прасе Пеевски, човече, долнопробно човече, тъпо и дебилно, отново отива да продава националните интереси. Спомните се как на конгрес на собствената си партия той заяви, че благодаря на немските служби, че са ги създали и че немските фундации ежемесечно ги финансират, което е забранено от законодателство и тая партия трябва да бъде закрита, а той да бъде изпратен в затвора, където му е местото. На среща на Българо-американска търговска палата, спомните се, Бойко Борисов открито и ясно заяви, че заради тях той е прекратил двата проекта Бургас-Александрополис и Балкански поток. Спомните се, нали? Съветвам ви, отворете интернет, намерете двата видеоматериала и ще видите, той признава, че в угода на чужди национални интереси е унищожил възможността на България да се превърне в енергиен хъб, център на Балканите и тя да предоставя газ на Турция и всички други държави, а не да получава такъв. Сега се готви поредното предателство от страна на този буклук, долнопробен, да продаде и газопреносната система, която минава през България, която е собственост на българския народ, носени някакви такси, е много пъти по-малки от тези, които щяхме да получаваме, ако беше много тук Балкански поток. И бяхме станали енергиен център на Балканите. Сега се готвя да продаде газопреносната ни мрежа на американска компания, заради което на времето беше свален Жан Виденов. Той отказа да продаде газопреносната и електропреносната мрежа на България на еврейски ционистки, хазаро-юдейски олигарси от Русия. Тоест, той изправи Жан Виденов, изправи срещу себе цялата ционистка мафия и хазарската мафия и отказа да им продаде газопреносната и електропреносната мрежа на България. Сега Бойко бяга да иска разрешение от Ердоган да продаде българската част на газопреносната мрежа. Разбирате ли за какво става въпрос? Тия боклуци трябва да бъдат изпратени веднага в затвора. За измяна, шпионаж, чужди защита на чужди национални интереси. Трябва извършване на ужасяващи престъпления, престъпления в огромни размери. Виждате многократни съобщения в интернет от хора, които са познати случаи, които казват, че той получава по 20 милиона на всеки километър път. Отделно и Пеевски получава толкова и нещата стават страшни. Тоест България няма как да се възроди с тия два буклука, нито с политически партии. Няма как. За последен път ви повтарям, понеже вече ми омръзна, да не се отваряте, нито очите да искате да се отворите, нито главите. Няма как с партии да свършите нищо. Защо? Защото другите, старите криминални престъпници, политически и проститутки, които са вече няколко пъти в парламента, а някои през тия 35 години винаги са били там, всъщност те са получили милиарди като субсидии. Милиарди като субсидии. Намирайки се властта, са откраднали 5-10 пъти повече, вземайки подкупи, корупция от обществени поръчки и прочее. Включително и Радев взема такива, чрез Копринков. Включително вземат такива от назначаването на съдии и прокурори. Дипломати, които изпращат чужбина. Тази престъпна сграда 35 години овладява всички средства за масова дезинформация на народа. Тоест, вие няма как да научите нито една истина за нито един свестен човек. Там ви проповядат само джандария, педерастия, педофилия,
да продавате интересите на страната, да служите на чужди господари, а сега в последно време вече лъжите за COVID-пандемията, през тези медии успяха да ви измамят, да ви излъжат, да ви притискат, да ви зомбират да се вакцинирате, от което сега щатите официално обявиха, че всички, които умират от рак и от сърдечни заболявания, това е заради лъжеваксините. Чрез тези медии те контролират всичко. Те организират избори. Те ви казват кой е победил. Не някакви реални резултати. Не. Това, което те казват. Те съставят незаконни парламенти, престъпни, долнопробни, които са създали с фалшификации и абсолютни измами. Те формират правителство. Те продават националните интереси на България. Те унищожиха армията. Те унищожиха истинските служби за сигурност. В момента имаме жалко подобие на такива. Те унищожиха, корумпираха правоохранителната и правораздателната система. Те назначават навсякъде по върховете на МВР престъпници, които да служат на тях и да мачкат надолу свестните служители, за да не им позволят да си изпълнят дълга към народа. Така че, кажете ми, по какъв начин дори Исус Христос слиза от небето с 12 апостоли и се явява на избор. След като няма медии, вие няма, които са почтени, вие няма откъде да научите това тук. Вие няма как да научите нищо добро от това, което са планирали да направят. Вие ще чувате само плювни и лъжи по техния адрес. Поради което означава, че нямат пари, уния притежават милиарди, уния притежават цялата власт. Уния навсякъде от властта са назначили хора от своите партии, които под себе си отдолу на всички ръководни постове са назначили своите роднини. Кажете ми как да стане това? По какъв начин малки партийки, които току-що се създават, не разполагат с тия милиарди, нямат средства за масова информация, задника се разкъсат, няма какво да направят. Ето, виждате, величие всеки ден ходят, заснемат, правят, струват, дават ви отчети, какво правят. Свестни хора са, но нищо, нали, до там, 10 депутати. Да станат дори 20. Няма как да преодолеят вето на останалите 220-230 буклука, стари криминални престъпници, политически престъпници. Няма как. Разбирате ли? Няма как. 20 срещу 220, 10 срещу 230. Как да стане? Още повече Костя Копейкин, измамника, фараона, Костадин Костадинов, който е създал политическа партия с присвояването на личните данни на 550 български граждани, фалшифициране на техните подписи, без провеждане на истинско учредително събрание, отива да регистрира политическа партия. Той пък от своя страна, за да не влезе в затвора, понеже следствените органи и прокуратурата разкриват престъплението, отива, целува ръката на Бойко, обещава да му служи като дясна патерица, за да го спаси от затвора. И Бойко нарежда на съда да прекрати делата също. Ето това е истината, уважаеми съдници. Вярвате ли още, че малка партия, като ви казах, от свестни хора, току-що появили се, могат да направят нещо, за да имат 200, повече от 50 плюс 1 от депутатите в парламента, ще имат 50 години. Как да стане това? Някой вярва ли, че това може да се случи? 50 години ще отидат. Виждате, ежедневно разкриват престъпленията на престъпната власт и нищо не се случва. Кервана си върви, кучета се лаят. Нали видяхте, и меч Ралстин Василев изкара запис, където ние говорят как ще овладяват службите, за да унищожат всички доказателства на престъпленията, как ще украдат всичко и ще избягат на острови. Видяхте пачките евро на земята, видяхте пудела там, видяхте чекмеджетата пълни с евро. Нещо случи ли са? Не. Не, уважаеми са. И няма как да се случи. Кучета си лаят, ервана си върви. Ето затова я казах, че всякакви протести и прочее за няколко часа не водят до нищо. Още повече, че на тия протести само за няколко часа се потъркате обувките по жълтите павета, се приберете вкъщи, водят до едно. Там агента
на Борисов и на дълбоката сталинска държава, тъй като те са го финансирали да го създадат този буклук, и фарон Костадин Костадинов Костя Копейки, те са го финансирали през фундацията на доктор Милен Врабевски, в борда на която е световно известния бивш президент на Съединените американски щати. Сатанист, педофил, 46 пъти бил на острова Джефри Епщайн, апартаменти в Манхатън и самолета Молита Експрес да изнасилва и да измъчват малки деца. И фундацията на сатанистите глобална инициатива. Вижте кой е в борда на директорите на фундацията на доктор Врабевски. Милен Врабевски. Те са от гърба на този буклук. На всеки протест той праща там 10-15 групендера и връчва знамената да бият на Възраждане, за да може да принуди всички останали, които не подкрепят него, знаят за измамите, които е извършил, да се махнат от протест. За да няма истинска масовост, да няма стотици хиляди хора, които не да 2 часа седят там, да почнат да опъват палатки, да изграждат барикади, да се палят огневе там, както на времето уния от СДС 39-те депутати си живееха в палатките пред парламента и се хапваха и пиваха виски от носено от американското посолство. 3 дни, ако останете на площадите, считайте, че всяко правителство е пак. 3 дни без отиване вкъщи. Без прибиране. Ако искате на смени, 600 хиляди народ, 300 хиляди по площадите и улиците, 300 хиляди почиват, идват със смените. И всичко свършва. Още повече без каквито и да е било дори протести. Още днес, сега и веднага може да си върнете цялата власт. Хиляди пъти съм ви казал. Можете още днес, сега и веднага. В рамките на 4 часа се връщате цялата власт. И изпращаме всички тези буклуци в затвора. Прибираме ги, доказваме престъпленията, устройваме състезателни съдебни процеси. Могат да наемат по 30 адвоката, ако искат. В зала номер 1 на НДК, камерите на всички местни и на всички чуждестранни такива, които пристигнат, снимат. Те сами си признават ужасяващите престъпления, които са извършили срещу българския народ и държава. И заминават за това. И им конфискуваме цялото имущество. Цялото в полза на хазната и българския народ. В рамките на 3-4 месеца ще смажем организираната престъпност и етническата така. Ще изкореним с нагорещено до червено, нажежено до червено желязо корупцията. Никой няма да смее да ви иска 50 стотинки. След 4 месеца ви няма да може да познаете България. Формираме могъща армия, истински спецслужби, които изпреварващо да информират къде по света някой готви нещо срещу нас, за да бъде унищожен. Още там, преди да пристигне, ускорена високотехнологична индустриализация на страната, изкуствен интелект, квантови компютри, роботизация, за да може наистина да превърне България в една велика, могъща и високотехнологична държава. Истински лидер на света, а не да се занимаваме с тези престъпни буклуци. България няма нужда от никакви партии. Това е единственият шанс. Пряката демокрация е народовластие. За да може всеки един български граждан от всяка една категория, от всеки един социален слой, работещ или безработен, пенсионер или студент или учащ, инженер, електротехник, ватман, шофьор, тракторист, офицер, да може да бъде издиган и избиран, а не само да избира. Което какво означава? На всеки 100 къщи на улицата имащи право на глас 100 човека, издигате този, който е най-достоен сред достойните от вас. Бърбен, интелигентен, възпитан. Издигате, да избирате, издигате. Тия 60 хиляди човека при 6 милиона имащи право на глас, разделяме тези 60 хиляди човека с компютъра на случайен принцип, формираме 600 групи, затваряме ги в училища или в спортни зали, докато не издигнат най-достойния сред тях. Тоест 100
достойни от най-достойните са хората по градове и села на България, те пък издигат най-достойния сред себе си. И е избран. Имате ли 600 човека без всякакви партии? Най-достойните сред достойните български граждани. Без значение от техния етнос, пол, цвят, религия. Имате ли ги? Имате ли? Имате ли нужда от партии? Не. Тия хора са от всички слоеве на народа. Означава, че мислят за целия народ. Това е Велико народно събрание. Не партиите, не че ви правят, те пак ще сложат техните мърчи. Ето това е истинската пряка демокрация. Не политически партии, които се казват пряка демокрация и лидерите им ви казват, че тъй като вземат властта, има такава пряка демокрация, ще има, ама трябва да им плащате много големи заплати, за да не са корумпирани. Разбирате ли за какви смехори става въпрос? Разбирате ли? Ако искате да се върнете цялата власт, първо като отидете на протести, ние ще участваме в тях. Ще участваме без униформа. Като видите някой да носи партийно знаме, светкавично го вземете, струшете му го в гърба. И го питайте, чеп сплескан, нали тук сме като народ, бе, майка ти бръсна, ти ме развяваш партийни знамена, бе, не му да вреш, шибания задник на твой партиен вълмож. Оно мургавото, с неизвестен произход, избърнете джуп. Сега, ще участваме, ако народа излезе и остане 3-4 дни на улиците и площадите, всичко е свършено. Тези са паднали завинаги. И никога повече няма да ги видите. Да, ще ги гледам всеки ден в затворите, как излизат на работа, как работят, копаят канали, строят сгради, фабрики, високотехнологични фабрики и заводи. Да? Ще го виждаме. Защото всеки ден ще има рубрика, която ще показва какво е станало с тия боклуци. И че те не лежат вътре да се онодят денем и нощем, а работят, за да могат да построят всичко това, което за тия 35 години откраднаха, разграбиха, изядоха, изпиха и сраха и унищожиха. Да го построят отново. Това е тяхната задача. За да може да развържим ръцете на истинските полицаи да работят, като шефовете им, които са корумпирани, трябва и ще бъдат изпратени в затвор. Ще бъдат изпратени в затворите. Казах на всички полицаи и военни. Не изпълнявайте заповеди, които не са писмени. Имам случай, аз работя в международна организация. Ходил съм в други държави да ги умиротворявам. И съм виждал какво става. Тръгват обикновените полицаи да разпръскват народа, бият го, след като народа победи, тя ги пращат в затвора, защото шефовете им казват, те самостоятелно. Аз нямам нищо. Но има ли писмена заповед? Полицаите са свободни, той заминава в затвора. Това е. Те са свободни, той заминава в затвора. И на неговото место издигаме свестните полицаи, които никога не са се позволили да използват насилие срещу народа. Защо? Защото този народ, суверен е техният работодател. Този народ, живеещите в страната ни, само и единствено живеещите в България българи. Те са истинския господар на полиция, армия, съдилища и прокуратура. Защо? Защото само от живеещите в страната и още едно условие. Задължително работещи и плащащи данъци българи се формира бюджета, от който се плащат заплати на армия, на полиция и пенсии. И данъците им даже в момента се плащат. Не от българите по света някъде. Те плащат там. Те не ви дават пари тук на вас. Те не плащат данъци в България. Те с пари, които им получавате пенсии, заплати и екипировка, оборудване, те не идват от тези. Те идват от работещи и плащащи данъци в страна. Поради което те са вашия истински господар и ръководител. Власт. Няма власт някъде. Някой създал някакво правителство. Някъде някой управител народ да го управлява. Няма такова. Има народ, който контролира цялата власт и казва, кой от тях, от тези боклуци ще го управлява.
народа, суверена, е единствения върховен, пряк и легитимен разпоредител с властта, ресурсите и съдбините на България. Не някакви партии и дебилни, тъпи, продажни и алчни за власт постове субсидии партийни велможи. Не такива. Народа е истинската власт. Сега разбрахте ли защо няма как с партии да свършите нищо? Защото другите държат цялата власт, всички медии, получили са милиарди като субсидии, откраднали са стотици пъти повече милиарди, чрез корупция, изнудвания, обществени поръчки и прочее. Те провеждат избори, правила определени от тях, те ги фалшифицират и те ви казват кой уж бил спечелен. Не тия малките партии, казистен човека. Те не могат да направят нищо. Как може да изправиш мравка срещу танк и да искаш да го победи? Танк със свръхмощен двигател минава и я смазва. Мравката са тия малките, които нямат милиарди, нямат медии, нямат нищо. Как да свършат работа? Дори да искат хора. Няма как. Затова ги съветвам тях малките, които твърдят, че милеете за български народ и държава. Елате, за да ви кажа как веднага, без бунтове, без граждански войни, без разстрели и сражения и кръв, можете веднага още днес сега да се върнете цялата власт. Ако не ви, народа, пишете на адреса на щаба стотици хиляди граждани от страната и ще ви кажем как всичко това може да стане. Не дай се Боже да видим противодействие от тая престъпна машина. Имайте предвид, че тогава ще спрем да плащаме данъци масово страна. И да ви видят тогава откъде ще намерите пари да плащате на полицаи и на военни и да им дигате заплатите, докато държите другите без пари. Защо им ги дигнете? Знаете ли? Знаете ли що? Не за да вършат повече. С едно единствено условие. Да не се бунтуват срещу властта и да не се съберат с народа. Но истината е, че тези пари, които те получават и с които им дигнаха заплатите, са пак за сметка на тези, които работят и плащат данъци. Които живеят в България, работят в България и плащат данъци в България. Не от уния, които лежат, не работят и само получават. Не. Само от работещите, плащащите данъци и живеещи в страна. И ви казах, как не се намери един бизнесмен от вас? Или 10, 20, 30, 50 малки и средни. Събирате една сумичка, казвате ми, на кои от тия мърши искате да им изкараме всичко, което са скрили по целия свят. В офшорни фирми и сметки, чуждестранни банки, в сейфове чуждите банки, в самолети и яхти, които се водят някъде друга и дори изобщо не идват в България. Кажете ми кои. За 24 часа ще ви кажа колко ще ви струва операция. Финансирайте 20 до 20 на 30 на дни, ще претърсим целия свят и ще предоставим всичко, за да го публикувате маса. Вие ще сте спасителите на този народ. Вие. Аз ще поема половината от разходите. Половината от разходите ще ги поема аз. Айде да видим, има ли такива мъже, жени и истински милеещи за народа бизнесмени в България, или всички отдавна са си продали душите на сатана. Казах, аз ще ви кажа колко струва за всеки един от тях и ще поема половината от стойността. Защото се плаща предварително на всички тия хиляди агенти, които ще тръгнат по целия свят, да ровят по банки, в архиви, в офшорни маси и съдилища и навсякъде. И ще пристанища навсякъде, летища. И ще изкараме всичко. Всичко. Огромна мрежа има по света, която може да направи. Ще трябва да финансираме операции. Относно това, което ви казвам, продължение на години. Без да разпространявате информацията от видеоматериалите на щаба
и линка към телеграм канала на Воинския съюз, няма как да успеем да просветим, обединим и спасим огромната част от българите по целия свят и в България. Няма как. Защо? Защото за да настъпи ефекта на 100 имуни, трябва да настъпи критичната маса от вече просветени. Тогава дори те, които не знаят, изведнъж на базата на биоразузнаване им се отварят очите, получават цялата тая информация от Вселенското енергоинформационно поле и когато ги срещате, те говорят същите неща, които знаете. Но това става само с разпространяване на едни и същи неща. Всеки Божи ден, в рамките на месец и всичко приключва. Всичко. Месец е нужен, не повече. Но всеки ден да го прави, всеки един от вас, отделя един час вечер, пий си питието или си еде сладката и разпространява всички български групи и чужестранни такива по целия свят. Във всички социални мрежи, до които има доста. Включително линка към телеграм канала на Воинския съюз, където ежедневно ви публикуваме стотици, проверени, най-малко от 3 независими източника неща. Преведени на български, за да може всички, които не знаете чужди език, чете. Плащаме с цяла група преводачи всеки ден да четат хиляди материали, да отделят от тях най-важните проверени от 3 различни източника, да ги превеждат, да ви отпускат и дори често да слагате линковете, за да видите оригинал. Да видите, че не е лъжа, че ние не се опитваме да ви манипулираме, като там пише нещо друго, а ние твърдим нещо. Разпространявайте видеоматериалите на щаба или към телеграм канала на всички свои приятели и познати. И във всички социални мрежи. Във всички социални мрежи и български групи по целия свят. И в социалните мрежи навсякъде. LinkedIn, TikTok, YouTube, навсякъде. Разпространявайте ги ежедневно. Хиляди хора и ще видите как всичко изведнъж ще се промени, без дори да се мръднете просто. Да ходите да се биете, да излизате против. Не, изведнъж всичко ще се промени. Вие след 4-5 месеца няма може да познаете България. Ако изобщо някой от вас разбира за това. Всичко е подготвено. Могъщи съюзници. Уникални технологии. Всичко. Всичко е готово. Трябва да направите последната стъпка, да се върнете обратно цялата власт. Без сражения дори. Без да имате нужда от картечници. От нищо. Интелект е нужен, уважаеми сънародници. И разпространяване на видеоматериалите на щаба и линка към телеграм канала. Надявам се, че вече сте разбрали аналитично, ако може да разсъждавате, трезво, математически, че няма как с партии да се промени нищо, тъй като те притежават цялата власт, 35 години, са получили милиарди, крадат милиарди, всички медии са техни средства за масова дезинформация. Те провеждат избори, те са назначили навсякъде властта своите хора, те пък своите роднини. И той престъпен октопод няма как да бъде така простичко отстранен. Но има шанс. И ви каза какъв. Първо, събуждайте българите по целия свят в страната. Имате още 2 дни, през които ще има видеоматериали и ще действаме в телеграм канала, ще ви пускаме последните новости. След което ще спрем. Ако не разпространявате, ако гледам, че хората са едни и същи, тяхната бройка в телеграм канала, значи не си заслужава тези ежедневни усилия да губим всеки ден по няколко часа, да правим видеа, да четем материали, превеждаме, да плащаме продача, публикуваме. Не си заслужава да си съсипваме живота за стадо от робски, покорно спящи и блеещи овчици. След 2 дни спираме и чакаме. Гледаме просто канала. Да, хората се увеличават с хиляди, значи се заслужава да го направим. Чакат ви страшни неща. Чака ви еврозоната, чака ви дигиталното евро, чака ви премахване на парите в брой,
Чака ви страшните нови пандемии, които ще ви пуснат. И още по-страшно. Киберпандемията, която ще спре тока, комуникациите, интернет, телефони, няма да работят нито банки, нито банкомати, нито магазини за хранителни стоки, нито болници, нито бензостанции. Нищо няма да има. И тогава, притиснете от глада и липсата на вода и храна, по-силните от вас ще тръгнат да убиват и грабят. Докато бъдат срещнати от други, които са по-силни от тях, те да ги убият, те да ги ограбят, за да може да оцеляват. Единствено ще дадете воински съюз. И то само тези, които са си презаверили карта, които са изпратили съобщения, заедно с карти си изпращат съобщения в щаба, за да бъдат разгледани от съвета. Заедно с писмо в кои групи, къде, кога са разпространявали или ще разпространяват, за да може да проверим, ако да бъдат одобрени и да продължите членство. Ако не, да им бъдат върнати обратно документи без потвърждение. Само те имат шанс и ще бъдат спасени. Знаете, имаме командно-щабни планове, изградени структури, верига за управление, алгоритъм за действие, храни, лекарства, медикаменти, оборудване, екипировка, всичко готово и сме се обучили хора. За да ви спасим, но само ако сте стойностни хора. Ако сте такива, които търсят някой да ги спасява, докато те лежат и нищо не вършат, спасявайте се сами. Това е, уважаеми сънародници. Разпространявайте видеоматериалите на щаба и линка към телеграм канала на Воинския съюз. Навсякъде, във всички български и чуждестранни групи, във всички социални мрежи по целия свят. И до всички свои приятели и познати. От това ще ги познаете дали са свестни или не. Ако наистина и те започнат да правят също. Във вторник приключваме с телеграм канала. Спираме да пускаме каквото е да е. Стоим и гледаме. Дали наистина разпространявате, дали тези будните, които четат и се интересуват нещата, които пускаме там, включително начини за лечение от нелечимите болести, рак, всичко сме и пускали там. Всичко, дори за всички видове рак, се увеличават. Ако не, спираме и няма да им информираме за това, което ви подготвят да ви направят. Информирайте сами. Лека вечер на всички. Господ Бог да благослови всички стойности хора, които наистина се служават и доказват ежедневно с делата си, че са такива. За овцете да продължат да вървят към скотобойната, да бягат да гласуват за лъжливите измамни лидери, които прибират милиони на техния гръб субсидийки, докато тия се чудят как да си хранят децата и да оцеляват.